подозрян в тероризъм остава в хасковския арест до екстрадицията си. 117 блока в Димитровград могат да кандидатстват за безплатно саниране. 100 години българско кино отразява изложба в библиотеката. На 13 януари, добър вечер, гледате новините на ЕТВ. Хасковският окръжен съд наложи мярка задържане под стража на 28-годишния французин от хаитиански произход Фриц Жули Жуашен. Мярката е възоснова на европейска заповед за арест, издадена от главния съд в Париж с обвинение за тероризъм и участие в организирана престъпна група за подготовка на терористични актове. Заповедта за арест е издадена на 11 януари. Получена е преведена в българската прокуратура вчера. Фактите около него са посочени единствено тези. Няколко дни преди да всъщност той е пътувал с автобус от Франция с дестинация Турция, заловена на капитан Андреево, и фактите, които са посочени, че няколко дни преди заминаването си от Франция на 30 вероятно към България е имал няколко контакта с един от двамата братя. Куши. Съдът наложи мярка задържане под стража, като се мотивира както с европейската заповед за арест, така и с опасността Жуашен да се укрие и по този начин да осуети изпълнението й. Служебният защитник на чужденеца Ради Радев каза, че френският съд трябва да докаже участието му в терористична организация. Има неща, които са свързани там с тези терористични мрежи в Париж, специално 19-ти район. Има някакви доказателства. Подробности не мога да ви кажа, тъй като нямам пълна информация за случая. Сега, по този повод вчера му зададохме въпроси и каза, че е пътувал по тази дестинация няколко пъти, не може да си спомни колко, преди да сключи граждански брак, е пътувал до светите места в Саудитска Арабия, на поклонение е бил. А Сирия? Ами, в тези дестинации каза, че... Аз го попитах общо. В Близкия изток има ли е пътуване? Каза да. Вчера Хасковският окръжен съд определи задържане под стража за Жуашен по друга европейска заповед за арест, издадена по сигнал на съпругата му. Тя го обвинява в опит за отвличане на 3-годишния им син и отвеждането му в Сирия с цел да бъде въведен в крайни ислямистки течения, чийто привърженик бил Жуашен. Според показанията на съпругата, той е приел исляма преди повече от 10 години, а от около 2 години силно радикализирал вижданията си. Очаква се в края на седмицата Хасковския окръжен съд да гледа делото за екстрадация на Жуашен. До приключване на двете производства за тероризъм и за отвличане на дете, той остава в ареста. Мъж пострада при катастрофа с негорин. 36-годишен шофьор на камион с ремарке не съобразил скоростта с условията по пътя Харманли-Тополовград. Изгубил контрол над управлението, завъртял се и се ударил в греблото на снегорина, закачил друга лека кола, след това успял да удари шофьора на снегопочистващата машина, който бил извън нея. След сблъсъка виновният шофьор е с счупено ребро, настанен е без опасност за живота в Хасковската болница. Разбих офиса на партия ГЕРБ в хасковския квартал Бадема. Крадците са задигнали конвекторна печка. Офисът се намира на улица Банска. Вероятно, кражбата е станала през нощта. Апашите са разбили ключалката на алуминиевата врата. Оттам са проникнали в помещението. Единствената вещ, която липсва, е конвекторна печка. Все още не мога нищо да ви кажа. Установяват се нещата. Първо аз не съм упълномощена да давам. Имаме си пресата ШИШ, се обърнете към тях, ти ще ви дадат официалната информация, както виждате и работят все още полицаите. От пресцентъра на партията съобщиха, че в клуба имало само офис техника, принтер, канцеларски агитационни материали, както и личен лаптоп. Днес служители на криминална полиция бяха на място, за да извършат оглед. Взети бяха и отпечатъци от вратата. За сега обаче крадците са неизвестни. От партията предполагат, че вероятно става въпрос за хулиганска проява. 117 блока в Димитровград могат да кандидатстват за безплатно саниране. Те имат общо 390 входа и около 7000 жители. Това каза кметът на Димитровград Иво Димов по време на среща на народния представител и председател на парламентарната комисия по енергетика Делян Добрев с домоуправители от града. Основна роля при безплатното саниране на жилищата ще има общината. Община Димитровград може да вземе 2-3 милиона или може да вземе 30 или 50 милиона. Като гледам, има достатъчно блокове, за да се усвоят колкото се може повече от тези средства. В първите две години програмата ще бъде
100% безвъзмезна помощ. След втората година ще бъде 75% безвъзмезната помощ. Затова е важно още през първата или в най-лошия случай през втората година от програмата да се участва от страна на етажната собственост и от страна общината да се проведат необходимите процедури. Е много важно да отбележим, че ако блока е 3-4 входа, етажната собственост се регистрира на всички входове. Една етажна собственост за един блок. А не, нали, тая секция с една етажна собственост или този вход с една етажна собственост, другия вход с другия. Става въпрос за целия блок. След като се регистрира вече сдружението, ще се вземе решение на това сдружение с 2/3, с 67% от гласовете на етажната собственост за участие в програмата. Остъклените свинки или тераси на паналните блокове трябва да се сменят с дограма, не се налага обаче премахването на заградените тухлини тераси с дограми по блоковете. За терасите, които са запазени във вида от създаването на блока, дали да се променят вида им или не, ще имат думата специалистите. Където изолацията примерно е 2 см, пък проектанта е препоръчал 5 енергийния одит, отгоре ще залепят още 3 см. Бонуси за първите 10 блока, които се включат в програмата, ще осигури община Димитровград, каза кмета Иво Димов, по примера на бургаския си колега Димитър Николов. Той обеща първите, които подадат документи за саниране, да получат благоустрояване на пространството около блока. От понеделник община Димитровград ще предоставя формуляри за регистриране на сдруженията на собствениците на първо гише в Центъра за обслужване на гражданите, както и на интернет страницата си. Очаква се документите за кандидатстване по програмата да пристигнат в общините през февруари. В понеделник, 19 януари, Делян Добрев ще се срещне с домоуправители от Хасково в 18 часа в залата на НТС. Какво ще се случи с санираните апартаменти и кой как може да регистрира блока като дружество? Това са най-честите въпроси, които си задават домоуправители на жилищни сгради в Хасково, които могат да се включат в Националната програма за енергийна ефективност. Защо 90-годишният Георги Хрусанов е поел инициативата входът, в който живее, да се включи в програмата? Вижте. По-голямата част от апартаментите във входа, в който живее Георги Хрусанов, вече са санирани. Така от общо 16 жилища във вход Г в блока на улица Атон, 13 са обновени със собствени средства. Мъжът обаче живо се заинтересувал от програмата и предложил на домоуправителя да кандидатстват. За да помогне, той събира изрезки от вестници. Въпреки че е най-информиран, 90-годишният мъж има някои неясноти. Плано казваха, че може целият блок държат не отделни входове. Сега обаче точно тук казват, че може и отделни входове да бъдат санирани. Със задачата да проучи кампанията се е заела и Делка Ванчева, която е домоуправител на вход Г. Освен живеещите в този вход, за санирането на блока са се обявили и всички останали. Макар хората да започнали ремонта със собствени средства, се надяват да го довършат с пари от Европейския съюз. Причината – искат да живеят на чисто и приветливо място. Искаме да е красив, поне той е единственият панелен блок в центъра. Искаме да бъде красив. Искат да довършим и започнат покриви, долу мазетата, отвънка мазилка имаме, цоклите за направяне, тротуарите, градинката. В блока живеят и няколко строителни инженери, които вече са обяснили ползата от санирането. Всички съседи живо се интересуват, но има няколко въпроса, на които хората чакат отговор. Какво трябва да подготвим? Ние трябвало да сформираме сдружение. Обаче каза, че сдружението може да се сформира не от всички входове, а един от входовете да регистрира това сдружение и дали ще струва пари или не, това нещо не знаем. Домоуправителят Делка Ванчева споделя, че дори и сега да дойдат майстори, никой няма да ги върне, защото хората нямат търпение стария панелен блок да се превърне в нов. Общи събрания на двете ВИК асоциации Хасково и Димитровград ще бъдат насрочени за началото на месец март, съобщиха от областната администрация. Информацията е след среща на областния управител Добри Беливанов с министъра на регионалното развитие Лиляна Павлова по въпросите за реформата в отрасъла.
Правилникът за организацията и дейността на асоциациите по водоснабдяване и канализация бе приет през август миналата година. Целта е реформата да бъде ускорена, за да бъдат усвоени максимално европейските средства, предвидени за отрасъла. След два месеца, по време на общите събрания, ще стане ясен и бюджетът на всяка ВК асоциация тази година. Освен това, ще бъде избран и ВК оператор, с който да бъде сключен договор за стопанисване, поддръжка и експлоатация на системите по предоставянето на ВК услугите. По закон, областният управител ще е председател на асоциациите, в които има държавно участие. Предстои да бъде доставено офис оборудване на ВК асоциациите в страната. Очаква се това да стане до 20 февруари. Обзавеждането на новите структури е финансирано с европейски проект. Само един пункт за билки е подал задължителната справка в екоинспекцията, съобщиха оттам. В региона има общо 10 пункта за изкупуване на билки, които трябва да отчетат изкупените от тях лечебни растения до 20 януари. От подаваните справки в предходни години става ясно, че в региона се събират най-много Риган, Чубрица, Лайка, Шипка, Градински чай, Лавандула и Липа. 5 изкувателни пункта има в Любимец, по един в Симеоновград, Константиново, Крумовград, Кърджали и Момчилград. Всички пунктове трябва до 20 януари да представят в екоинспекцията информация за изкупените, обработени и реализирани през 2014 година билки от лечебни растения и техния произход по позволително, както и за складови наличности. Билкозаготвителите, които не подадат срок исканата информация или тя съдържа неверни данни, подлежат на санкциониране. Към настоящия момент в регионалната екоинспекция е подадена само една справка. В закона за лечебните растения се предвиждат глоби за физическите лица в размер от 100 до 1000 лева, а за юридическите имуществени санкции от 300 до 2500 лева. Пунктовете, които извършват дейност по събиране, търговия или съхранение на билки, задължително трябва да обявят дейността си в РИОСВ и да регистрират книга за изкупените, реализиране и налични количества лечебни растения. 100 години от създаването на българското кино бяха отбелязани днес в Хасково със специална изложба в регионалната библиотека Христо Смирненски. Книги, сборници и български филми на DVD са част от експозицията. Първите кинопрожекции в страната са били в София, Русе и Хасково. Първият кинематограф бил собственост на Христодор Арнаудов. До Втората световна война в Хасково пък е имало 4 кина. Изложили сме книги, сборници, периодични издания, справочници, статии от периодични издания, много албуми, които предлагат изключително богата информация за 100 годишната история на българското кино. Материалите са на български, на руски, на немски език, подредени са хронологично по такъв начин, че по най-лесен начин да се проследи тази вековна история на нашето кино. Изложбата е организирана от Община Хасково, Регионалната библиотека и Историческия музей. Тази година ромите ще отбележат празника Бангова силна версия. По традиция в махалата в село Зунджово винаги има танци, музика и богата трапеза за посрещането на новата година. За първи път днес празненства нямаше, хората обясниха, че причината е липсата на пари. 31-годишната Диана Павлова е една от малкото в ромската махала, която днес се бе подготвила за Банго Васил. Жената ще посрещне празникът с мъжа си и двамата си сина и от ранни зори е започнала да готви за трапезата. Правихме сърмички, направихме баклава, доколихме там така пуйка, вечера ще га изпечем, направихме торта, направихме децата, купихме нещо безалкохолно за децата. За да отбележи празникът обаче, Диана е напазарувала на вереси от близкия магазин. Справка там показва, че има записани около 60 души, които трябва да погасят задълженията си. Почти никой няма да празнува, няма хората пари. Всички се записваме на магазина да празнуваме за децата, защото децата го искат. Безработни сме, седим за едни помощи вкъщи, е така. И макар, че празникът Банго Васил е традиционен за ромите, някои не съжаляваха, че няма да го отбележат подобаващо. В момента аз не празнувам, се оттеглям от тези работи, си гледам живота както е по нормален начин, по-европейски. И само искам да ги поздравя, да им честит на всички. Традициите повеляват тази вечер младите да отидат на гости на по-старите и да поискат прошка. Утре сутринта децата ще тръгнат да обикалят от къща на къща и да сурвакат. Банго Василий Авала. Това означава кривия Васил идва, по българския превод.
Порша Харис е едно от новите попълнения на баскетболния Хасково 2012. Американката вече направи официалния си дебют с екипа на Хасково. Пред ЕТВ тя сподели, че очаква да спечели титлата през настоящия сезон. Порше Харис дебютира за тима на Елена Станкова при загубата от Дуна в предния кръг. Въпреки поражението, американската баскетболистка остави добри впечатления още при първия си матч за Хасково 2012. В Русе Харис отбеляза 18 точки, като прибави 14 борби. Високата 188 см състезателка сподели пред екипа ни как се чувства дни след пристигането си в Хасково. Много ми харесва тук. За мен това е различно преживяване, други хора. Това е друго състезание, ново е за мен, а аз обичам предизвикателствата. Щастлива съм. Пред екипа ни Порше Харис коментира, че се чувства комфортно сред съотборничките си. Тя допълни, че получава подкрепа от тях и от ръководството на тима. Въпреки, че отскоро в отбора на Хасково, американката е на мнение, че може да спечели титлата в края на сезона. Разбира се, това е нов отбор за мен. Ще трябва да свикна с съборничките си, както и те с мен. Това е процес. Харесва ми да печеля. Имам усещането, че това ще е отборът победител. В събота за състезателката предстои ново предизвикателство, а именно първи матч на собствен терен, който е срещу Монтана. Тя сподели, че се надява добро да приключи успешно за Хасково, с което тима да се върне към победната си серия. Хасковския клуб по борба Ангел Войвода продължава да се готвят за предстоящото държавно лично първенство за момичета, кадетки и девойки, което е в събота в Сливен. Нагласите на треньорите са за спечелване на медали в различните възрасти. Една от най-добрите млади спортистки на Хасково Петя Делчева е сред претендентките за златото в предстоящото първенство. Шампионката от миналата година при момичетата този път се качва в по-горна категория, а именно до 37 кг. Въпреки това треньорите й се надяват тя отново да спечели златния медал. Втората участничка при момичетата е Симона Андреева в категория до 44 кг. Димитринка Сергеева в категория до 40 кг вече тренира и учи в Хасково, но в предстоящия шампионат ще се включи в отбора на Симеоновград, където тренираше допреди няколко месеца. Останалите две състезателки, на които възлагат надежда от Хасковския клуб, са сребърната и бронзова медалистка при момичетата Силвия Митева, която ще се състезава при кадетките. Шампионката при момичетата Весела Бръмчева за първа година ще играе при кадетките. В категория до 49 кг Весела ще се опита отново да спечели титлата. Очакваме отново да имаме призови места, да спечелиме първи места, като и нали, сребърни и бронзови медали. Миналогодишните шампионки очакваме да се защитят титлите, плюс имаме две момичета, които нали, тази година те първа започват при нас да се борят. Очакваме от тях да се намесят за медалите. Кантарът е на 16 януари, а борбите са ден по-късно. Мерт Рамадан постигна победа в първия си матч от държавното първенство по тенис в зала, което се провежда на местните кортове. Утре състезателят на тенис клуб Хасково излиза в двубой за влизане в основната схема. Мерт Рамадан продължава в битката за титлата от държавното лично първенство по тенис в зала за юноши и девойки до 14 годишна възраст след успех над Марк Борисов от Розова долина Казанлък. Хасковлята стартира участието си в шампионата директно в втори кръг на квалификациите. В днешния двубой Марк Борисов успя да вземе първият сет с 2 на 4. Вторият сет бе спечелен с 5 на 3 гейма от Мерт, който впоследствие спечели третия с 4 на 2 и така продължи напред над преварата. Утре в битка за влизане в основната схема, състезателят на тенис клуб Хасково излиза срещу Георги Северов от столичния клуб Лозенец 2000. Както вече съобщихме, в сряда започват срещите на двойки от основната схема, а ден по-късно са двобоите на сингъл. Това беше важното за деня. Следва прогнозата за времето. Още новини четете на нашата страница във Facebook. От екипа ни хубава вечер!